Основи и основни настройки. В лявата странична лента можете да превключвате между различните приложения на терминала. Ако това е направено, скритите приложения продължават да работят на заден план. Страницата за обслужване е в горната част, последвана от инсталираните приложения. В нашия случай това са Horsch Track Leader и менеджер на сеялка Horsch Maestro, както и Isobus Task Controller и ECU Tractor, който служи за обединяване на цялата информация за превозното средство. Ако натиснете символ Слънце, терминалът променя яркостта за ден и нощ. Минимизирано представяне на всяко приложение може да се покаже в долния спомагателен прозорец. Там не може да се извършва никаква операция, а натискането върху него ви отвежда до показаното приложение. Ако го натиснете, текущото отворено приложение също се премества в спомагателния прозорец. В приложението за обслужване, например, можете да конфигурирате терминала и да активирате и деактивирате други приложения, както и да активирате лицензии и драйвери на свързани уреди и да извършвате GPS настройки. Натискането на трите точки показва допълнителни подменюта. Чрез меню Терминал можете да настроите основните настройки на терминала. Те включват яркост на екрана през деня и през нощта, осветяване на клавиатурата, сила на звука на терминала, дата и час, освен ако не могат да се получат чрез сателити от GPS-приемник, както и език на приложенията на екрана и формат на мерните единици. Освен това, може да се активира дали можете да създавате скриншотове на терминала. Тук можете да зададете кой номер терминалът трябва да получи на Isobus. И тук дали Isobus работният компютър трябва да се показва на терминала. Ако дадено приложение изисква повече от 12 функционални клавиша на десния край на екрана, броят на бутоните, използвани за превключване между страниците, може да се настрои тук. И не на последно място, тук може да се настрои представянето на символите на терминала. За да промените стойности и настройки, има три възможности. Въвеждане на числови стойности или думи, избирайки ги от списък, и натискане на бутон. За първите две опции, просто натиснете стойността или настройката, която искате да промените, след което можете или да въведете стойност, или да изберете настройка от наличния списък. В този пример можем да променим яркостта на дисплея, като въведем стойност между 0 и 100. В началото старата стойност е въведена и маркирана. Когато въведем нова цифра, старата се изтрива. Ако въведем число извън валидния диапазон на стойностите, стойността става червена и също така не може да бъде потвърдена с отметката. Цифрите могат да се изтриват, като натиснете стрелката с хикс в нея. Червеният символ хикс може да се използва за отмяна на въвеждането. Стойността не се променя от това. Въведената стойност се запазва с зелената отметка. За осветлението на клавиатурата, например, можете просто да изберете от списък дали това трябва да бъде активирано или деактивирано. Зелената отметка отново потвърждава. Червеният хикс отменя действието. За последната опция за въвеждане просто натиснете бутон, за да извършите действие или да влезете в друго меню. Пример за това е отметката на «Използвайте сателитния час» за синхронизация на текущата дата и час със сателитното време или контролните елементи в десния и левия край на екрана. За да превъртате през менютата, просто плъзнете екрана отгоре надолу или обратно.